изживяват. Професионална гимназия по търговия и ресторантьорство Враца за пореден път участва в международния планир на учебните фирми в Пловдив. Ние сме ученици от специалност електронна търговия. И сега ще ви представим нашата дейност. Хайде с нас! Ние сме учебна фирма Lux Auto. Предлагаме автомобили от висок клас и индивидуални решения за клиенти, които ценят лукса и качеството. Използваме електронна платформа за поръчки и предлагаме виртуален тест драйв. Учим как се прави бизнес на практика. А учебно-тренировъчна фирма Уникални технологии е специализирана в продажбата на иновативни електронни продукти за съвременния потребител. Ние предлагаме дигитални решения за ежедневието от смарт устройства до бизнес приложения. Когато работим заедно, можем всичко. ТФ Фест е нашата сцена за изява. Участваме, учим, споделяме опит и се вдъхновяваме. Професионална гимназия по търговия и ресторантьорство Враца с поглед към бъдещето.